И здравейте хора! Аз съм Ахмед и това е следващия епизод на Minecraft Pocket Edition. Сигурно е пети. Не знам. Не знам кой е точно. И сега да направя пода. И другото, което ми остана по къщата. Да оправям. Този епизод ще си довърша къщата. Сега не ми забива и много се кефя. И не забивай на клиповете и тази поредица сигурно ще успявам да събера и повече абонати да събера и лайкчета за клиповете. И мисля, че тази поредица ще е успешна. Само че не знам какво име да изложа. Предложете и това в коментарите. Няма значение дали пишете на кирилица или на латиница. Важното е да напишете коментар. Аз не съм от тези хора, които махат хората, защото пишат на кирилица или на латиница. Аз нямам претенции, така че пишете на каквото искате. Само пишете коментари. Тъй сега ми трябва тъмно дърво и бяло дърво. Добре. Тук от тъмно ще го почна. Тъй. Не. Стига де. Къде поставям и то навънка? Пак става вечер. Аз работя дни в Майнкрафт, за да направя тази къща. Както и да е. Така че слагам това. И тук тъмно дърво. Трябва да лягам да спа на въздушното легло. Така. Значи тук трябва да е бяло дърво. Аз казвам бяло дърво и слагам дърт. Слагам това и бяло дърво. Трябва ми още бяло дърво. Аз ви казах, че то ще ми трябва много и ето, трябва ми. Вижте какъв е готин пода. И аз отивам за пясък. Тук има черна овца. Ще убия и вече ако се спавнат овце. Ето тази овца, например. Няма да ги убивам. Ще направя по-нататък в по-нататъчните епизоди ферма за овце. Тъй че и там има една овца. И тук супер. И сега някъде да намеря пясък. И на мен опарата ми свършва. Да си направя една лопата, пръчки и лопата. Добре, май ми е пълен инвентара. Почти. И трябва да си направя нов меч. И вече ми е пълен. Ама както и да е. Колко процента са? 86. Супер. Така. Чакайте малко, че ми изтръпна ръката. Аз ги правя тия 5 епизода един след друг. Сега аз за какво бях тръгнал? Да. За пясък. Тук някъде би трябвало да има. Би трябвало, но никой не знае дали има. Тук има много малко.
Изчакайте малко. Да убия кравата. Така. Храна. Тук дали имам някакви паржоли опечени? Не паржоли, но имам пиле, така че да ям. Шугаркейн с мене, да. Да обера и този. Няма да го откажа. Тук, тук пясък. Изглежда малко, ама има. Ето затова си направих нова лопата. Мисля в другия епизод да хода да копая или в по-другия, не знам. Другия сигурно ще е. Ето и толкова пясък ще ми стигне. Трябва да ми стигне. Или ако не ми стигне, ще направя гласпейнове. Тъй че, значи, колко купчета? 5 купчета и нагоре са по 3, 15. Добре, ще стигне. Супер. Тук. Ето тук някъде ми е къщата. Ето там. Ето я. Сложа да ми се опече пясъка. Стрикол. Стигне. Тъй и аз през това време той докато се пече да махна тук този слой и да оправя всичко. Той докато се пече. Тъй тук това да го изкопая. И отгоре всичко ще лети. Готово. Така. Сега да започвам да го направя както трябва. През това време пясъкът ще се изпече. Значи тук трябва да е тъй. Тук тъй. Слагам това. И тук и това. Така. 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 И така. Това стана готово. Отгоре ще е от бяло дърво. Чакайте малко дърти той да го разчиста. И тук този. Не ми пречат. Чао дърт. Обикновено дърво. Ето. И тук бяло. Тук две обикновено. Готово. Сега да направя с това стъкло. И като се опече другото и с него. Така. Така. Тук ще ми е вратата. Така, значи 1, 2, 3, по 3, 9 и 1, 10.
то няма да ми стигне, естествено. Аз пак ще хора за пясък. То ако има... Не. Тук има. Ще си изхъба апарата. Събиране на пясък. Да обера колкото мога. Когато правя втори, трети етаж. Не знам дали ще правя в далечните епизоди. Няма да е сега. И в други епизоди в по-друга и така. По-натам. Но още не е готово. Аз си оправя къщата в този епизод. И тук виждам айрън, който взимам. Така. Готово. Да си оправя къщата в този епизод. Айде. Давай. Е, това трябва да го махна. И закрива гледката. 10, 5, 6, 7, 8. Значи 5, 6 и 2. Е, тъй. Този епизод да си довърша къщата. Така, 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 така. Така и така. Значи 1, 2, 3, 4. Още 4. Трябва. Точно съм го изчислил. Изчаквам. За тия двете. Да сложа едно дърво. Няма смисъл да хъба кол. Така слагам това. И хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте палец нагоре за клипа. И напишете по един коментар, предложете ми на каква игра да играя. И ми предложете име на оцеляването. Аз бях Мехмед и айде,